Доктор Димитров, с какво се отличава линея номер 5 Кератин Плюс от другите хранителни добавки за коса и ногти? Линея номер 5 Кератин Плюс има три съществени отличаващи факта. Първият е, че тя съдържа най-важните аминокиселини, които изграждат косъма, но под формата на кератин, и то високо усвоим кератин, което гарантира, че това е съотношението на тези аминокиселини, които изграждат косъма и нокъта, и по този начин всъщност можеш да си гарантираш, че ще изградиш качествен нокът и косъм. Второто е, че се осигуряват естествени, природни минерали и витамини, органични форми на минерали, които се отличават с това, че по-добре се усвояват от тялото и по този начин всъщност изпълняват по-добре функцията, за която се приемат. И третото нещо, което е не на последно място, е, че има съставки, които подкрепят синтезът на кератин и еластин в тялото, и по този начин всъщност си гарантираш, че само ще приемаш градивните елементи, които изграждат косъма и ноката, но ще имаш и синтез на кератин в тялото.